Днес ще се насладим на тези бриошени козуначета или козуначени бриошчета, които на всичкото отгоре са с какао и изключително и само с квас. Здравейте, приятелчета! Аз съм Влад. 3, 2, 1, старт! Започваме с приготвянето на кваса. За него ще са ни нужни 55 грама прясно мляко, 70 грама квас предварително подхранен и 80 грама брашно. Първо разтворете кваса в млякото. Добавете брашното и смесете всичко много добре. В тази рецепта използвам 70% силно брашно и 30% слабо брашно. Преместете кваса в един буркан и го сложете да втасва на топло при температура от 26 до към 28 градуса. След 4 часа на 26 градуса Целзий квасът изглежда ето по този начин. И така да започваме с тестото. За него ще са ни необходими 50 грама прясно мляко, 105 грама яйца. Това са 3 жълтъка плюс 1 цяло яйце. 200 грама квас. Смесете първо от тези продукти. Превключете миксера на по-бърза степен, за да се смесят по-добре. ...250 грама брашно. Започнете да месите на бавна скорост. ...18 грама какао. Друг вариант е да смесите какаото и брашното и така да ги добавите в миксера. Сега добавете първата част от захарта, това са 45 грама. Стъпка, която може да ви се стори странна, предвид на по-твърдото тесто, но която ще доведе до един невероятен резултат. След усвояването на първата част от захарта, добавете и втората част, още 45 грама. След като захарта се усвои напълно от тестото, започнете с добавянето на 105 грама краве масло на части. Увеличете скоростта на миксера. Продължете с добавянето на маслото. След като тестото се хомогенизира, добавете и 6 грама сол. Продължете да месите на бърза скорост. След като тестото стане гладко и започне да се отлепя от стените на миксера, прекратете месенето. За да се убедите, че глутенът е добре развит, направете теста с глутеновия прозорец.
Виждате колко гладко и стегнато е тестото. Ето и един по-близък план. За първоначална ферментация поставете тестото в намаслена кутия. От външната страна на кутията отбележете нивото на тестото. Ето как да приготвите и топинга за козуначетата. Сложете в купата на миксера 50 грама белтък, 100 грама захар, 60 грама смлени бадеми и 50 грама нишесте. Смесете първо на бавна скорост, а след това на бърза скорост. Ето тази консистенция трябва да има топинга. Преместете топинга в една купичка, покрийте с стреч фолио и поставете в хладилника поне за 3-4 часа преди използване. Целта на ферментацията е удвояване на тестото. При температура от 26 до към 28 градуса Целзий удвояването се достига за около 6-7 часа, а при 20 до 22 градуса Целзий за около 14 до 16 часа. Изсипете втасалото тесто на работния плод. Притеглете парчета от 100 до 105 грама всяко. Първо оформете парчетата на топки. Покрийте топките с найлон и ги оставете да починат за 15-20 минути. Върху леко набрашнен плод започнете оформянето на фитилите. Дължината на един фитил е около 35 см. Оформете възел като плетете последния начин. Вертикалният фитил е отдолу. Горната част на фитила отива надолу и под долната част. Това е изходната позиция. Следва левият горен фитил отива в срещуположна посока. Десният горен фитил един път отгоре и един път отдолу в срещуположна посока. Повтаряйте тази последователност до края. Притиснете заедно краищата, обърнете и навийте. Поставете възела върху хартия за печене. Намажете възлите с прясно мляко. Финално втасване около 2 часа и половина при 28 градуса Целзий.
Ето как изглеждат възелчетата след финалното втасване. Намажете ги още веднъж с прясно мляко. Нанесете топинга с помощта на сак за дресиране. Аз ще нанеса топинг само на 2 от възлите, а другите ще ги оставя така. Остатъка от топинга може да шприцовате върху хартия за печене и да изпечете за около 15 минути на 160-170 градуса. Печете за 16 до 18 минути в предварително загрята на 190 градуса фурна. Нямам търпение да разчупя и да видя вътрешността на тези козуначета. Ами доста са прилични. Имат си конченца и всичко е както трябва да бъде. Подхранвайте квасовете и на работа. Освен това, ударете един лайк и се абонирайте за канала, ако още не сте го направили. Проверете също и видеята, които ще ви се появят след като аз изчезна. Чао и до следващия път!